И здравейте хора, аз съм Любчо и днес ще играем на Clash Royale на Touchdown. Сега ще играем. Ще се опитам. Ще ни покажа къде държим дървата. Да. О, Royal гост ми е в шоп. Нямам пари. О, това не е хубаво. Елате. Не, Това е моето тайно място. Royal госта Невероятно е. ми е в шопа. А това е. Не стана да мога да го взема. Добре, ще внимавам. Не ме стреляй. Не дей. Сложих тези лазери, за да се пазим. От какво? От лошите хора. Ще ви покажа още нещо. Елате. Какво? Виждате ли кулата? Ретрансlatора ли? Ще кача там един от моите лазери. Обаче трябва да е тъмно, иначе лошите ще разберат къде е. Ето сега ще играем на Touchdown. Забавлявате ли се, миличък? Да. Ей, си идвам. Ако ви е харесал клипа, дайте палец нагоре. От сега ви казвам. О, епик! Това беше епик! Сега ще играем. Започваме. Не. Започваме сега. Какво ще избирате вие? Аз препоръчам да имам Електровизърд, Къде е пазарите? Тая къща около. Бейби Дракон, Ела, Лучо. С Доминик сте много Бандит. оптимист. Благодаря. Голем и започваме. Да, но съм разведен. Бившата ми жена се омъжи за чудесен човек. Държи се чудесно с момчето ми. Често го виждам. А бившият ти мъж често ли вижда Доминик? Не, след разглежда замина за Франция. А плаща ли издръжка? Грижи ли се за вас? Помага ли ми? Извинете, не е моя работа. Колко се радвах да занимава, че не да различава. Доминът време готово. Питайте. И за сега имаме една победа. Защо? Доминик ми разказа, че Ще видим по-натам. бързо да може открият лошите хора. Лоши хора. Какво ще стане? Нощ, без дори да вземете играчките. Надявах се да забравя. Извинявай, не исках да те разстроим. Нямаш вина. Бившият ми мъж е истински любовник. Ние да напуснахме инфаркт. Открива ми да се опита да отвлече Доминик. Ще я вземат майче. Да, ще я вземат. Разбира. Радвам се, че във Франция, а не някъде много. Не. Взеха я. Павло живее във Франция. Ще ни бият. Когато се върне, Явно ще ни бият. да, млада и наивна ми допусна.
Никой други не знае тези подробности. Не мога да повярвам, че ти разказах. Обещай ми, никога да не казваш. Имаме доверие. Така подредени сте идеално. Започваме от начало. Мери, ти си първа. Преди цели 87 години. Преди цели 87 години. Нашите предци. Предци. В студентския бал Линкълн спасима престолима. Аз съм имала трима. Единият се казваше Лов, другите двама Ралф. Линкълн и 5 малки ли има? Всъщност имаме две. Първото е починала. И победа за мен. Това е добре за сега. И Любчо победа. Разходах се в кръг. Момento беше. Вода марш. Първата игра съм бил. Версията на Джойс за къщата се потвърди. Собственикът ти живее в Сан Диего и я ползва само през ски сезона. Джойс не притежава... Да отворим. Нищо, освен банкова сметка с ски. О, епик. Заплатата е по-малка от моята, което е много тъжно. Проверили са офшорни сметки на името на Доминик. Тя не живее като жена с милион. Арчери. Ами не е такъв тип. Кимбър, тя не е жената на Крис. Трябва да е тя. Само защото не иска и да чуе за бившия си съпруг. Добре за сега. А според мен, седемка. Харесваше ли този факт? 7 минути. Внимание! Изненада! Дами! Дами, изненада! Очевидно е, че не бива да прекъсват тиши, но ето моя скромен принос за тъмбулата. Тази пък коя е? Разказваше се за нея. Съпругът ти е напуснал заради мъж. Лъпичката се душа. Съдяване, пророниш ли го е слъза? 3, 4, раз, два, Yes. Здравей! Здравейте! Раз, два, три, 4, марширайте. Тази година на теб са победили речта на Линкълн. Да. Това беше яко. Нота, стой! Заснаща. Много мислих. Не, И не го видях. радвам се, че ти споделя. Аз също. Трябва да трябва. Да, и аз. Наред ли е всичко? Да, Ще се видим на тази. нямам търпение. Какво вземате? Ходен марш! Леви и десни, леви и десни. Само си поговорихме. Какво толкова? Не е смешно. Yes. Стига сте си кискали. 2-1. Съжалявам, закъсих мускула. Четвърти рунд. Обичам. Здрасти, шампион. Какво ти е? Окей. Пак падна. Я почакайте. Не бях затворила мазето и западна. Лекарът каза, че бе възстановим. Детето се пада. Не можете ли да измислите по-оригинално извинение? Истина е. Не съм длъжна да се оправдавам пред вас. И не ми връщате картон. Здравейте, вие сигурно сте прочете господин Кимбъл. Удариш ми го пак. И аз ще те ударя. Не го пик. Ще ме бият, майче. Така мисля. Не се струва. Ще повдигна обвинение срещу теб. Направете пък да мина.
Влезе с остров, повикана сина. Освободете ринга за чистота и между спусканията на водата. Но има и бред начин. Бред. Киркорас актив. И победа Активна също. за мен. Мисля, че имаме нов шампион. Киркорас актив. Само под бред. Извинете, мога ли да поръча? Разбира се. Скъпи, има ли злато? За сега 2 победи. Не започва и втора. С програма повече днес. И чао хора, да не ви задържвам. Повече средства. Дано да бия. Сега си Чао. почивка. Спечели екскурзия.